Радославя, ти миналата година имаше проблеми с черния дроб. Да, значи при един случайен медицински преглед ми откриха тъй наречения австралийски антиген. Това е вариант на хепатит Б. Да. Лежах в болница, медикаменти, немски, български лекарства. Почти нищо не ми помогнаха, само стабилизираха малко от малко моето състояние. Дойдох при тебе, прегледаме. Установи, че имам проблем с черния дроб, даде ми билки. С два пакета билки, изпих ги за 2 месеца, ходих тогава на преглед. Значи докторите бяха очудени от какво е това нещо, не казах тогава. Тогава не им казах, че тогава си пиеш билки. Тогава не им казах, да, днес отидох, сега идвам радостен, щастлив с тази новина, отидох на преглед. Направих си кръвните изследвания и се оказа, че аз в черния си дроб нямам никакви остатъци от те наречени австралийски антиген. Казах вече от какво е, не можаха да ми повярват, защото съвременната медицина не предлага вариант за лечение на това заболяване. Само потиска заболяването. Ти колко време лежа в болницата миналото година? 10 дена лежах и излезнах много по-зле, отколкото бях влезнал. А сега? Сещаш ли се каква е границата? Я попречети на лището там, как са изследванията. Значи, като влезнах в болницата, ето ги изследванията така, с печат на клиниката. Като влезнах в болницата, нормативите ми бяха 925 на 423. Излезнах с 200 по-ниско, докато границата на едното е 37, на другото 40. Това са те наречени маркери на австралийски антиген. Днеска при изследванията установихме, че при едното ми е 18, другото е 16 марка. При норматив? При норматив 37 при едното, другото 40. Даже човек, който даже доцент Маринова, мога да ѝ кажа името, завежда се гастроентерология при Плевенска окръжна болница, каза, че и при здрав човек такива граници не могат да бъдат постигнати, тъй като всеки ден поемаме токсини в тялото. Много ти благодаря за този запис. Този запис може да го пускаме на някои хора, за да ги излекуваме и тях. Да. Радославя, като видяха лекарите в окръжна болница ли беше? В окръжна болница там правих изследванията. Събраха се 2 доценти и 4 завеждащи отделения лекари, свързано с вътрешни болести. Просто не можаха да повярват, че аз съм се излекувал по немедицински начин. Всичките обяснявах, че това е излекувано само изцяло с билки. Друго нищо не съм пил през това време. Не можаха да го повярват. Да, но от фактите са на лице. Фактите са на лице. Аз нищо не съм пил от една година насам, освен билки. Билката е изключително лечебно нещо. Тя може да излекува много неща. Да. Тя има невероятни лечебни качества. Значи, посредством билките също изхвърлих и камъните от бъбреците, които имах. Песъчинки имах, които дразняха, няма ги вече. Да. За камъни в бъбреците повече хора са излекувани, но хепатит Б почти се счита за нелечим. Те го водят като по-страшно заболяване от СПИН и затова го считат за нелечима болест в съвременната медицина. Добре.